Този епизод има вероятност да видите. Ако те изведе с колата на разходка и асфалта свърши... Защо свириш на пиано по 3 часа на ден? Дядо, защо пиеш ракия с затворени очи? Младо момиче пита продавача. Колко струва една бира? Предците ни са се ориентирали по звездите. Някога жените търсиха между мъжете някой хубав. Мъж казва на жена. Скъпа, изневерих ти. Семейният скандал е като концерт. Съобщение до човека изгубил златния си часовник в района на НДК. Ало, брат, за ние да те питам, страхите от паяци. Госпожице, на каква възраст сте? Мъж прибира жена си от салон за красота и казва. Най-после България дръпна напред. Приликата между крем виши и крем виши е, че в двете няма месо. Ако се чудите какво гледате, това е Виц Батъл, предаването, в което готини хора си разказват кратки вицове. Хилиме се доста и се надяваме и вие да се забавлявате с нас. Не забравяйте да се абонирате и да станете част от Виц Батъл обществото. По-верните от вас могат да станат мембари в YouTube. По този начин ще гледат видеята преди всички останали, ще получат 10% намаление от мърча и най-важното, ще ни подкрепят, за да може да правим още такива клипове. А сега към епизода. Здравейте хора, как сте днес? Надявам се да сте добре. Пореден епизод на Виц Батъл, както виждате. До мен е Ади, вашата любимка, ако съдиме по гледанията, коментарите и харесванията, така че няма защо. Продължаваме да качваме нови епизоди с нови гости и нови вицове, така че не спирайте да следите. Отидете в YouTube и се абонирайте, знаете как стоят нещата, подкрепите това, което правим и ще правим още такива неща. Кажи нещо за теб, искаш ли да се абонират за някъде? След в Instagram. Последите в Instagram. Долу ще го оставим в описанието на клипа, така че желащите постоянно ме питат кое е това момиче, кое е това момиче. Ако гледате епизодите Тайна. В YouTube, ще знаете Secret. Кое е това момиче. Тайна. Да преминаваме към вицовете освен. Да преминаваме към основната част. Здравейте хора, аз съм Джем. Здравейте хора, аз съм Ади. Вие гледате Виц Батъл номер 91. Съобщение до човека изгубил златния си часовник в района на НДК. В момента е 5.45. Аз пак се смея. Ми смей се, защото ти е смешно какво? Златния часовник в НДК. Ми да, 5.45 е. Няма да ти кажа кой съм. Да, и само да знаеш, да ти е гадно. Да ти е гадно 5.45 е? Не, 6:10. Тези, които знаят 6:10, какво значи, ще се сетят. Да, за съжаление много хора знаят какво е. Младо момиче пита продавача. Колко струва една бира? Една целувка. Чудесно, ще взема една каса. Баба ще плати. Ужас. Свърши ни бирата. Този не знам как изневерявате. Мен сърце не ми дава в Кауфланд да извадя торбичка на Лидъл. Между другото и не ми се е случвало. Да. Викам си, мале, сега тук съм в Кауфланд да извадя торбичка на Лидъл. Защото аз не си купувам турбички. Нося си жена на 40, да изглежда на 30, да е с душа на 20 и да готви като на 70. Те това ми е мечтата. Злато! Злато! Казват, че с всеки изяден шоколад се отдалечаваш с 1 метър от плажа. Добър вечер от връх Мусала. И кравата Милка, продуктово позициониране, кравата Милка седи и кравата тебе. Мялка. Кравата Милка, така за тебе се ве. Флилаво. Следващият смешен. Добре, добре, значи да знаете, този следващият е смешен. Погодалички. Пил ли сте? Не. Тогава кажете, крал Карл и кралица Клара, крали крадени кралски коринети. Мои айдуците. За първи път я чувам да псува. Между другото. Треша, кажеш наш какво? Абе, пил съм. Дядо, защо пиеш ракия с затворени очи? Еми, защото обещах на баба ти да не поглеждам алкохол. Хитър детко. Да. Той обещал. Но си пие, добре, ме. В аптека. Добър ден, крем виши имате ли? Не, нямаме крем виши, тук е аптека. Крем само виши. Да кажем, виши е конкретна мерка. Да, без продуктово позициониране сме, но... Да. Приликата между крем виши и крем виши е, че в двете няма месо. Мъж прибира жена си от салон за красота и казва, е, нищо, поне опита. Гъркичката. Е такъв да ми е мъж. Е такъв да ми е мъж. Поне съм опитала. Моля! Моля! Някога жените търсиха между мъжете някой хубав. Сега търсят между хубавците
Някой имаш. Не си го използвала. Красавци да искаш. Вярно е, вярно е, вярно е. Красиви. Добре. Жена разказва. Возим се с мъжа ми и той ми вика да пусна нещо да се развеселим. И аз взех, че пуснах вулана. Много весело. Да, посмяваме се в един стълб. Много им е забавно. Ало, брат, за ние да те питам, страх ли те от паяци? Нещо? Добре, защото сега един ти вдигна колата. Това е добър. Поздрав за всички паяци. Бабичка с турба в автобуса се моли. Мъже, пазете яйцата. Ти луда ли си да носиш яйца в тази турба? Не бе, в турбата има пирони, пазете яйцата. Ей, бабата бачи. Предупреждава, няма после. Да, няма после не разбрали. Действието се развива в Перник. Това е опасно. Господине, бихте ли ми казали как да стигна до болницата? Ми, то е трудно за обяснение, по-лесно ще стане, ако ти забие един между очите и викна линейка. Еми да, такъв. По-лесно, в смисъл, какво ще обяснява карти да вади? Work smart, not да, hard. Maps, Google. Директно. Добре, добре, признавам. Центровка. Къде е жена ти? Оставих я в планината. Още се разправя с ехото, защото е свикнала последната дума да е нейна. Ето ме, аз в планината. Що? То? Господи! Разлюбихме ли се, питам аз? Така, следващ. Next! Да. Господине, защо ходите след мен? Така, като се обърнахте и аз това се чува. Изненада! Surprise! Отзад си добре, ама отпред, леле, вале, вале. Кой господина, не се знае. Мъж казва на жена, скъпа, изневерих ти. И аз. 1 април, скъпа, а аз на 5 януари. То не е смешно, победи. Да, да, да. Е смешно. Ако ви дойде до главата, е тъжно даже, ама са кой януари вицове. Семейният скандал е като концерт. Винаги започва с новите парчета и завършва с старите златни хитове. Не, дай си Боже. И всичко е един кръговрат. Кръговрат. Видях лепенка на колата, която гласеше: аз съм ветеринар и затова карам като животно. И тогава осъзнах колко гинеколози има по пътя. Оно! След 50 всичко е цветя и рози. Арт, рози, скле, рози, неврози, остеопорози. Верно е. Показваме сега. Еми са вече, това беше основната част от епизода. Това част са 6 епизода, част на нощта. Нищо, има време. Това беше основната част от епизода. Както всеки път накрая продължаваме с бонус вицове. Доколкото знам, Ади няма толкова много, но аз ще ви запукам всичките, които съм ви подготвил. Най-после България дръпна напред. Може да е с един час, ама пак е нещо. So sad. Да. Защо свириш на пиано по 3 часа на ден, като нямаш понятие от музика? Защото човек трябва да знае какво иска. Ти какво искаш? Апартамента на съседа. Иска да го изгони с пиано. Учителка, Иванчо, можеш ли да ми кажеш един нос на Черно море? Еми не. Браво, шестица. Нос, еми не. Еми не. Еми не. Ех, той Иванчо бе, късметлина бе. Късметлина, наистина. Предците ни са се ориентирали по звездите. Аз всеки път се обърквам от кой изход на метрото да излезна даже. Госпожице, на каква възраст сте? Еми, всяка година различно. Е, това е мъдър отговор. Да. Когато някой ме пита, ми различно. Откат предупреждават, за Велик ден не тръгвайте на път без пари. Кеш. Народна поговорка. Кеш. Кеш карта и не минава. Ако те изведе с колата на разходка и асфалта свърши, да знаеш, че няма да е само разходка. Опа, в гората за шишарки. Да, къде ти имаш в гората за шишарки? Гъми. Значи ще те използва за такова. Скъпа, купих ти кола. Ти лут ли си, бе? Как можа? Защо не мислиш тази глава? Купих ти кола, ма за теб, що викаш? А, извинявай, аз по енерция. Там си крележеш. Добре. Кумшийки, къде започна работа? Като сладкарка на две места. През деня правя торти, а вечер излизам от тях. Ау! И последния такова част, който работи, се сама се затваря в торцата. Пешо, имаш ли някой познат в полицията? Да, бе, Ванката. Много мой човек. И какво прави там?
е, лежи в ареста. Той е много негов човек. Познати, между другото. Само познати. Еми, на тези места, така се случва. Благодаря за вниманието, че останахте до края. Изгледайте всички вицове. Бъдете живи и здрави и продължавайте да следите поредицата. Ние ще снимаме и ще качваме. Благодаря ви, хора. Ако искате да ме последите в Инстаграм, добре дошли. Няма да ви кажа какво ще видите там. Най-различни неща. Аз качвам абсолютно всичко, каквото ми стигне. Кажи, ще ви покажа една тайна. Ще ви покажа тайна. Просто бъдете там. Общо взете някакъв мегамикс. Пожелаваме ви весели празници. А то верно, че и от празници. О, ни беше приятно. Добре, хора. Чао и до скоро. Чао!